Аз мога да оцеля тая мишена и от 100 и от 200 метра. Но аз не искам просто да оцеля мишената. Ти можеш да живееш този живот, просто е така както иде, като останалите хора. Ако това искаш, окей, добре. Но аз искам да те предизвикам да достигнеш целта. Защото там е много по-добре за тебе. Там, чуй, е много по-добре за твоето семейство, за твоите деца, дори за твоите внуци, защото благословенията на Бога се предават от поколение на поколение, из род в род. Затова виждаш ли колко е важно да достигнеш целта, не просто заради самия себе си, но и заради тия, които ще дойдат след тебе. Не просто защото, виждаш ли, си го поставя като фикс идея, като някакъв горделив човек, амбициозен, нали знаете, има ги такива. Не, нашата цел не е такива. Така, не е да се показваме пред останалите, че сме голямата работа, да ни видят, че сме много специални или интересни. Нашата цел е да достигнем това, защото знаем какво има там. Затова фокусът ти нека да бъде винаги в центъра. Не просто да живееш живота, но да живееш живота, който Бог има за теб. Амен? Халелуя! Слава на Бога!